Първа подгласничка е... Кристина Иванова Казанлък! Аплодисменти! Не тази лента, ето тази лента. Имаме кадър за господари на ефира. Старосел, Николинка Алексиева. Извинявам се. Аплодисменти! Мисля, че разбрахме достатъчно за Брездево. Извинявайте. Преди да обява тази, която ще представя, Казанлък, Казанлъшката долина и България на световния конкурс в Венецуела, нека видим специалните награди и нейните подгласнички. Следва специалната награда на Дипломат Плаза и давам микрофона на нейния представител да я обяви. Добър вечер на всички. Ще имам удоволствието на нашата фаворитка да подаря специален ваучер за спа уикенд в хотел Дипломат Плаза, хотелен резорт. Да кой? Нашата фаворитка е град Сопот. Град Сопот! Град Сопот отива лице на Дипломат Плаза. Преди да обява първата подгласничка, ще дам лентата и короната на Лили Иванова, която ще ги връчи. Това е момичето на късмета, утре спечели да сгуби. Помните ли Къци Вапцаров? Първа подгласничка е... Кристина Иванова Казанлък! Аплодисменти! Не тази лента, ето тази лента. Имаме кадър за господари на ефира. И така както става в най-хубавите приказки, най-мъничкото населено място, но с най-много рози и най-хубаво вино, ще отиде на финала тази вечер и ще представя страната ни в Венецуела. И това е представителката на Старосел Николинка Алексиева. Аплодисменти! Вече гръмнахме конфетата. Кралица на долината на розите, царица на долината на розите 2011, община Старосел Николинка. Първа, последна по номер, но първа царица на долината на розите 2011. Тя се представя конкурс в България на международния конкурс Miss Summer International в Венецуела. Това беше от нас. Довиждането, нови срещи. Утре всички на карнавалното шествие в град Казанлък по главната улица. Сега снимки за спомен, снимки с автографи и всички най-такива. Благодаря! Дами и господа, довиждани от нас Лили Иванова и аз, Кристиян. Довиждани до нови срещи. Ние ви благодарим, че бяхте с нас. Довиждани до нови срещи. Момичета ще направят последни снимки на сцената. Благодарим ви, лека вечер и всичко добро ви желаем.